Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие сте канал Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа едно много интересно предястие, което включва в себе си сочно пилешко месо, което ще приготвим на тиган, хрупкав бекон, който ще ви покажа как може да правите на фурна, сладка праскова, кора от лайм, както и сок от лайм и всичко това обединено с майонеза. Ще бъде поднесено в една хрупкава кошничка, която ще приготвим от кори за баница. Става изключително лесно и бързо, както ще видите по-напред. И съм сигурен, че ако направите това нещо за гостите си или за семейството, ще ги впечатлите не просто с красивата визия, но и с страхотният вкус. Така че гледайте видеото и се надявам рецептата да ви хареса. Започвам днешното предястие като мариновам пилешко месо. Аз ще използвам прясно пилешко филе без кожа от Лудогорско пиле. Ако не може да намерите в такава опаковка, не се притеснявайте, може спокойно да потърсите в големите хранителни вериги, в техните опаковки. Просто погледнете на етикета, кодът на производителя за Лудогорско пиле, той трябва да започва с BG и 17. Ще ми трябват само две пилешки гърди, от които ще изкараме 4 порции. Нарязвам на по-дребни парчета, така ще се маринуват по-лесно и ще се изпекат по-бързо в последствие. Окусявам ги с малко зехтин, щипка сол, 2-3 врътки бял пипер и съвсем малко сок от лайм. Разбърквам добре пилешкото и го оставям за около половин час. През това време ще подготвя останалите неща, които ще ми бъдат необходими за нашето предястие. В незалепваща тавичка или в обикновена с хартия за печене отгоре сложете 5-6 слайса бекон, който е пушен и ще придаде много приятен опушен вкус на цялото предястие. Карам го в студена фурна, която пускам на 180 градуса. По този начин мазнината му ще започне да се топи лека по лека и докато фурната се нагрее, той вече трябва да е станал супер златист и хрупкав. Фурната така иначе е включена заради бекона. Те ще направят много симпатични кошнички от кори за баница, като ще използвам ето тези формички за тяхното изпичане. Това е достатъчно за една порция според мен, тъй като все пак е предястие, а не основно. Ако не разполагате с подобен размер някакви огнеопорни форми, може да използвате и по-малки, като просто ще слагате по 2-3 кошнички за всяка порция. Това, което трябва да направя сега е да си изрежа кръгчета, като аз ще слепявам по 2 кори с малко масло и пармезан между тях, за да стане още по-вкусно. Разбира се, може да си направите кошнички и само от пармезан, директно на тигана, който после да оформите. Но аз реших да направя този вид. Изрязвам си не особено перфектни кръгчета, които в последствие като сложа в формите, ако е необходимо, ще доизрежа леко. За 4 предястия ще ви трябват само 2 кори, а с останалите може да си приготвите едни много вкусни бързи банички, за които имам между другото видео в канала. Линк за него може да видите долу в описанието или горе в дясно ще ви излезе. Сега слагам по малко масло на долните 4 корички. Стъргвам и по малко пармезан. Намазвам леко и горните кори с масло. През това време вече и беконът ми е готов. Както виждате, стопил се, получил е много приятен загар. Уха е страхотно. Времето, което му беше необходимо от студена фурна е 13 минути. При мен, разбира се, с вентилатор. Тази мазнинка, която се е отделила, може да не изхвърляте, а да използвате след това за изпичане на пилето, особено ако е в по-голямо количество. Сега това, което ми остава е да сложа корите в формичките, като леко ги притискам, за да придобият тази кадрава красива форма. Ако някъде стърчат прекалено много, може леко да ги скастрите. След като съм си подготвил кошечките, ги слагам в тава. Намалявам фурната на 160 градуса, тъй като до момента беше на 180. И вкарвам вътре, буквално за 4-5 минутки трябва просто да станат златисти, не да прегарят. Слагам си бекона на хартия за печене, за да може да се обезмазни. След около половин час пилето ми вече е добре мариновано, затова в подходящ тиган остъргвам мазнината от бекона, която обаче няма да ми бъде достатъчно. И ще добавя допълнително малко растително олио, но все пак тази мазнина от бекона ще придаде пък много приятен вкус.
Когато мазнината се е нагрела добре, мога да премина и към изпичането на пилето. Това време вече и кошничките са готови. Както виждате, получили са много приятен златист цвят. Времето, което отне е около 6 минутки. Когато приготвяте месо на стоманен тиган, а не на незалепващ, не бързайте да го обръщате, за да може да получи една хубава златиста коричка отдолу и то само се отлепя. За тази рецепта може съвсем спокойно да използвате и останало ви пилешко месо. Например, ако сте си пекли предния ден цяло пиле, не сте изяли част от него, може да го нарежете и да го използвате, тъй като, както виждате, това е студено предястие, няма нужда месото да е правено на момента. Виждате каква красота се получава. Сега оставям месото, както и бекона, да изтинат почти напълно, преди да ги комбинираме с останалите съставки. За да си почистите по-лесно тигана, може в него да сипете една чаша гореща вода. Подчертавам гореща, тъй като ако сложите студена, може от рязката промяна на температурата метала да се огъне и да деформирате тигана. За по-сериозни замърсявания може да сложите и 1-2 ступени лъжици оцет. Оставяте го така, докато се охлади, дъното вече е почти идеално чисто. Докато чакам месото да изтине, трябва да си обеля и прасковата. В моят случай тя е доста твърда и това става лесно с помощта на пелачка. Но ако прасковите са хубаво зрели и са меки, може да я полеете с вряла вода за няколко секунди и докато е все още топла, много лесно и пада кожата, точно както и при бланширане на домат. Нарязвам си вече почистената праскова на не много ситни купчета, както виждате. Между другото, за тази рецепта абсолютно спокойно може да замените прасковата с манго, в зависимост от това, разбира се, кой плод е наличен в момента. Към вече нарязаната праскова добавям изтиналото пилешко месо, което също прерязвам на ситни хапчици. Месото с тази златиста коричка и направено по правилен начин, без да се презготвя, остава и супер сочно. Много е вкусно. Прирязвам си и дивият лук много наситно. Той има много по-нежен аромат от стандартният лук, така че не се притеснявайте, няма да умирише цялото предястие. Сега ще добавя и кората от лайма, както и малко от неговия сок. Най-лошото на това предястие е, че не може да го нападнете веднага. Трябва да го оставим за 2 часа в хладилника, за да могат да се опознаят различните вкусове. Стисквам малко сок. И добавям майонезата, както и киселото мляко, или може да използвате заквасена сметана, цедено кисело мляко. Идеята е просто съвсем леко да олекотим майонезата. Беконът е доста солен, пилето също е овкусено, така че не бързам да слагам сол. Сега ще опитам и ще преценя дали има нужда от още киселина, може би още малко майонеза или пък солчица. Трябва му буквално една щипка сол и 1-2 врътки черен пипер. И за моят вкус, тъй като аз харесвам доста кисело, ще добавя още малко сок от лайм. Фолирам и прибирам в хладилника за минимум 2 часа. Тук е вече отлежалото предястие, разбърквам го. Това е просто невероятно. За финиширането ще използвам малко свежа салата и рукола, които овкусих с зехтин, щипка сол и малко сок от лайм. За да не стои кошничката така в празна чиния, слагам едно листо от марулята, върху което слагам малко от салатката. Тук отстрани добавям кошничката, която напълвам с смесата. И за да стане още по-красиво и екзотично, си забождам и 3 резанчета праскова отгоре, за да подсказва така какво всъщност има в нашето предястие. Получи се доста готино, със сигурност е и много вкусно. Сега ще го опитам и ще споделя впечатленията. Уникална работа. Просто всички вкусове много добре си подхождат според мен и става нещо изключително вкусно. И един съвет от мен, ако ще го приготвяте за гости, пълнете кошничките непосредствено преди поднасяне, защото в противен случай има опасност да омекнат от самия сос, който имаме в сместа.
Надявам се, че рецептата ви е допаднала, приятели, и ако решите да я изпробвате, ще оставите един коментар отдолу, за да кажете как се е получила, или може директно да ми изпратите снимки във Facebook или Instagram. Страницата ми там е същата, готвене за начинаещи. Поред мен резултатът се получи чудесно, но няма как да иначе, когато вкараме малко желание и хубави качествени продукти. За най-добри резултати залагайте винаги на българско прясно пилешко месо. Тук е място да благодаря и на Лудогорско пиле, за това, че ми помагат при реализирането на тези видеа. Това беше от мен за днес. Благодаря ви, че бяхте с мен. Очакваме ви отново следващия път. Чао!